Добре, господин Костадинов, започва днес консултациите. По същество, очаквате ли да се постигне онзи консенсус и президентът да бъде този човек, който може да намери сечение между партиите и да има правителство редовно в този парламент? Не, според мен няма да има редовно правителство в този кабинет, в този парламент, и мисля, че това е нещо, което става все по-очевидно. След 3 дни тежки родилни мъки, в които с 300 зора беше постигнато съгласие за една компромисна личност начало на парламента, мисля, че това беше ясен знак за това какво от тук насетне предстои по отношение на преговорите за съставяне на правителство. Казахте компромисна личност. Вие не сте ли готов да направите компромиси, вашата партия, в името на това да има редовно правителство, защото и вие заставате за тезата, че трябва да се гласува бюджет? Разбира се, че сме готови, и ние вече всъщност на практика започнахме своите консултации. От вчера сме изпратили покани до всички парламентарни групи за консултации по темата за влизането на България в еврозоната. Имаме своето виждане, че това не трябва да се случва без референдум, и съответно в момента търсим подкрепа от другите парламентарни политически сили. Ние имаме 27 подписа, нужни са ни още 21, за да можем да внесем предложението в парламента, но дори да го внесем, парламента може да го отхвърли. Така че тук търсим едно мнозинство от 120 гласа. Ето ви един такъв пример за компромис, който и ние можем да направим. Ако ние бъдем подкрепени в това виждане и в тази наша позиция, на свой ред ние можем да подкрепим. Както имаме и други наши позиции, които ако бъдат защитени и подкрепени от други политически сили, можем да го направим. Това в крайна сметка е същността на политиката. По отношение на възстановяването на суверенитета на нашата държава, вдигането на санкциите срещу Русия, премахването на чуждите военни бази в България. За всеки един от тези важни въпроси трябва да се говори, а не да се отговаря с декларации, че това не може да стане. Много пъти казвате, че в парламента има евроатлантическа тълпа. Ще успее ли според вас цитираната тълпа да състави кабинет с първи или втория мандат? Защото това са най-големите партии. Като гледам, тълпата започва да се превръща в шайка. Така че по-скоро не. Не заради друго, защото трудно могат да се разберат по отношение разпределението на позиции и на постове. Ние вече буквално една седмица не успяваме да постигнем голямо съгласие по отношение на комисиите, имайки предвид, че този парламент очертава не повече от двумесечен и тримесечен хоризонт на работа. Говорим за комисии. Още не сме разпределили заместник-председателските места. Какво да говорим от тук насетне за съставяне на кабинет и за формула на власт, която да обединява очевидно минимум 3, а най-вероятно и 4 партии? Това е на практика невъзможна задача в този състав на парламент. Това обаче е желанието на българските граждани, ние трябва да се съобразяваме с него. Това вкара и този състав на парламента беше подреден от българските избиратели на изборите, които бяха на 2 октомври. Някоя партия отговори ли ви на поканата да разговарят с вас за референдума? Ние започваме консултациите утре, ако не се лъжа контактната група, така че днес до края на деня ще разберем. Първите поканени са БСП и Български възход. Така че до края на деня ще разберем за отговор. Някоя от тези информации ви даде подкрепа, поне за входиране да се обсъди в пленарната зала референдум. Вие след това готови ли сте на такава подкрепа дори за правителство? Пример, Стефан Янев и мандат 3. Готови сме да разговаряме с всеки по отношение на политики. В парламента трябва да се обсъждат политики, не личности, не позиции, не постове и не облаги. Лева, трябва ли да се свържи от евро? С цел да сме повеличим суверенитета? Левът е вързан с еврото от повече от десетилетия. Благодаря. Трябва ли да се отвърже? Трябва ли да се отвърже? Пакътам, да. Не. Към настоящия момент това е решение, което всеки един момент можем да махнем. Имаме възможно най-добрата и най-стабилната финансова система, благодарение на паричния съвет, който е введен от 1997 година. Така че към настоящия момент това състояние на нещата ни удовлетворява. Само че искам да направя следното много важно уточнение. Каква е разликата между паричния съвет или валутния борд, както е известен, и влизането в еврозоната? Във всеки един момент ние можем да премахнем валутния борд. Днес се разбираме, утре го махаме. Това е наше суверенно решение и никой не може да ни каже нищо. С еврозоната нещата не стоят по този начин. Има начин за влизане в еврозоната, но няма начин за излизане. Защо да не падне валутния борд сега? Защо имаме по-голям суверенитет? Сами ще контролираме парите. Ние в момента контролираме сами парите си политика. Проверете правата за работа на валутния борд. Благодаря. Благодаря.